Сумита Груп представи продуктовия си каталог за новия сезон на семинар пред земеделски производители от област Ямбол. Компанията е известна на българския пазар като доставчик на надежни препарати за растителна защита и на революционни технологии за подхранване на растенията. Към добре познатите Микро PM Хикс, Микростарт CR и Умостарт Житни с допълнително количество мед, фирмата допълни листата с микрогранулирани торове с Умостарт Ойл. Благодарение на високото съдържание на калци го прави подходящ за употреба в кисели почви. Технологията на микрогранулирани торове много добре се разви основно в северната част на страната. Иновация при торовете са гел формулациите. Те се прилагат при житните култури след трети лист на културата, до когато температурите вече паднат под 10 градуса и стане неподходящо време за третиране. Препоръчваме тези торове на всички посеви, където по една или друга причина се забавя сеитбата или поради климатични условия развитието не е твърде добре и трябва да се стимулират по някакъв начин. AgroLogy има 30 годишен опит в земеделския сектор. По отношение на гел торовете, ние предлагаме 4 основни продукта в България – Амбър, Сапфир, Емералд и Рубин. Те носят предимствата на водорастворимите торове, които са лесни за употреба, отлично се разтварят в пръскачката и дават по-бързи резултати. Наред с това, те са високо концентрирани и стабилни продукти. Помагат за повишаване на добива и подобряване на качеството на продукцията. Гел торовете са произведени от висококачествени суровини, това са формулации, които съдържат добавки, подпомагащи ефикасността на усвояване на продукта. Defend отново ще е топ продуктът тази есен в листата на Сумит Агро за обеззаразяване на семена от житни култури. Един от продуктите, така активното вещество, е в доста висок клас по отношение на контрола на болести. Тук не говорим само за контрол на твърда и праховита главня, също за контрол на корената форма на фузариум, за видовете гниене. Акцент при хербицидите ще е Галера Супер за справяне с широколистните плевели в рапица. Това е най-доброто в момента на пазара. Много е широк диапазон, в който може да се използва. Това е от фаза втори лист на рапицата, на практика до поява на бутон. Така че още от есента ние можем да започнем приложението на този продукт. Естествено, според заплевелеността и климатичните условия, ние можем да избираме между 20 до 30 мл на декар. Инсектицидът хлорсирин е успешен срещу лисни бълхи, въшки и житен бегач, а Цитрин Макс е ефикасен срещу основните неприятели по рапицата. Широкоспектърната продуктова листа на Сумит Агро включва и високодобивна пшеница, устойчива на болести.